Здравейте на ютубъри, аз съм LightHex и днес ще покажем мамината колица. Но тук шефа сяжа житото и мисля да покажа. Той е звяр. Вижте какъв е сравнение с мене. И вижте, гледайте, като на Monster Truck и цели са до максима. Това е кучето, което постоянно ми носи пречки и ме изнасилва направо. Да. Ето е колата. Мамо, я покажи и наша. Ето е Honda Civic. Добре. Мамо. Мамица, я дай ключовете. Та, ето ключовете. Тук има едно копче и като го натисна, пораства ключ. Вълшебно. Извинете, че хашлям. Нещо... Какво казах? Хашлям ли? Какъв съм дека. Братците са 1 тон и не мога да разбера защо. Тата изпирай малко по-далеч от татото. Бат Георги. Добър ден, добър ден. Нека ви разкажа малко и за този фен. Мишо Хазарта. Тук е нещо като GPS. То си е. Да. И може само да се монтира в сервис на Audi. Той е пич, където ни даде колата. Дади? Да ни я подарил? Да, подари ни за една стотинка. И ви гледайте. Където ни продаде колата. И тук има да се пускате аудио, такова DVD. И сега ще скипнем, за да запалим колата и да видите нашият очарователен спойлер. Така, хора, запалихме лавицата. Така, мамо, давай. Ето! Мамо, може да го смъкнеш. Готово. Я дай малко газ да чуем звука. Нищо не се чу. Малко. Пак се чу. Добре. Това беше всичко от тази прекрасна кола, но забравих да покажа тези 3D стълбове, които само могат да се видят с 3D очила. Абе, сега ще я покажа. И всичко по колата е алуминиево. Това са ангелските очи. Извинете. Гледайте как по капака е образява небето. Мамо, я включи другите. Тея, отдясно. Където са сините. Ето ги. Можеш да изключиш. Добре. Благодаря, че гледахте този клип. Ще направя още покази. Какво? И ще направя още покази. И ще се видим
следващия път. Чао!